Здравейте хора, аз съм Шадо Текст, тук при мен е Асасин, играй Call of Duty, нали така? Да. Да, и ако можеш да чуете как се стрелят тук. И да, днес ще играем Minecraft, оцеляване епизод 12. Вау! Не вярвах, че ще стигнем до 12 епизод, дами и господа. И да, в миналия епизод се изложихме тъй, че майка ми влена в стаята и изложи всичко. Фак. И сега ще видим в коя мина купахме да таковаме. Да, тук, за да събираме камък. И днес ще събираме малко камък. И трябва да намерим диаманти. Не, не в този епизод няма да намирам. В другия ще опитам да вече да наистина да намирам. Дай да махнем дърта. Чай да оберем кола, защото ми трябва. И то сега се е много и кола, сигурно. Вече съм 16-то левел, от когато снимам. Вау, колко много кола наистина. Винаги се пада по толкова много кола. Тъмън, защото бях закъсал и за кол. Айран поне имам стаки няколко бях. Аз изпеках ли го, Айрана? Да. Стаки няколко бе добиеш. Колко умирания имаш вече? Не, не знам, че ще кажа. Две. Две? Да, две. А колко кило? 10? Кило... не знам. Кило... 13. На коя минута сте вече? 82. Добре. Той има доста да играе се пак, нали? До 400 и колко игра? 40. Окей. Ами аз ти можа да убия последния. Ей, няма нищо. Аз тук не игра за победа на Call of Duty да го минавам. Просто играем и те за фън, нали? И да видим колко сме добри на Call of Duty. Е, абе, не е важно да си добър. Важното е да се забавляваш. Поне се забавлявам докато играя. А същото време има и ядосва тази игра. И аз подобрих рекорда от 904 кила, едва ме двам. А той направи 90 в първата игра, аз направих във втората 104. О, айрам! Мерсиш, бич! Кое е кила? Да. Омага, сега па айрана е много. Кво става тук, бе? Това оцеляване само айран и кол намирам. Бати бъгнат. А ето, вече няма. Ами, докато не ми свърши кирката, още ще купаем. Айран тяло? Не знам, може, ма за сега не ми е потребвала. Аз събирам айрана за някакви специални работи. Фуе, ана прави диспенсър за храната. Чай да изкопате. Е, то дърт, бе! То смотан дърт, махай се от тук, е, дирт. Само да ми се счупи кирката по време на ай сега това. Да изкопаем и последното копче. Не ми свърши кирката. Грифинода. Аз така му. Така. Аре бе, тази кирка много здрава, бе. Бати. На два удара човек. Най-зетно. Имам ли една да довърша? Не. Ще иде да опече този айран, който намерих. И да остава някои работи в честа. Някои тъпи. Така реколтата почти всичката е пораснала, вау. Така един от моите приятели геймери, рус-кристиянката, да. Той е такова ще. Опитва и той да снима с Фропс, обаче като не има истинската версия, моята е крок. Но то? Нали така? Моите на тази писта ли играеш? А, да бе, аз нали, си промених пистата без да искам хора. Тъй, сега дай да оберем овцете. За какво съм взел всички айран в мен, по дяволите? Вълна. Вече имаме... колко имаме айран? Имаме стаки 54 айран. И сега се пече още 6. Така. Нека да оберем нашите косици. Нашите красиви овце. Така, Милка. Дава 2.
Георги дава 10, жълторинка дава 3 и червенинка дава... Червенинка дава и тя 3. Окей, мани сама дебела крава, овца. Ей, лидей мякай постоянно. Тъй, вече имам и бяла овца, обаче аз я обих за това, че та вълна ще е хвърла. Защото не ми е полезна, бичус. Ще е фърла е така във водата. И какъв ти удари? Кой каш? И кирката ми свърши айрона. Сега ще обирам реколтата. Къде ми отидиха уитовете? Okay. Всичко ли е пораснало тук? Охо, колко много уитове има тук. Готови сме тук. Сега, тук всичко ли е пораснало, да? Вече ги събираме по-бързо, като се пораснали. Това обсидиан ли е тук? Или дупка, която съм направил, без да искам. Да. Их, шедо е! Ех, това съм го бил, щупил без да искам. Ех, голям прас. Голям прас! Кама интересува. Ще го оправим. Това всичко ли е пораснало? Вау, цялата ми реколта е пораснала. Тук е пораснало всичко. Вау! Имам вече доста уит. За сега. Това го бъгнах тук едно... Много. Тъй лага умрял, започна. Дегатура на майка му. 10 FPS, мраза ме. Колко FPS хайш? 13. Не, дори се качва. Що? Аз обичам да се качвам. Опа. Чо. Омага, пак не сложих. Така, омага. Имам 24... Опа, така, Sugar Cane, верно, бе, забрай. Ще иде да оправя, че това бъгнах тук едно. Опа, оригинал. Така, бъгнах едно, трябва да го оправя. Пака! Дъп! И да, този епизод, кога ще го кача? Ми не знам. Аз ще си взема, аз я направя хляб. Имам само 2 хляб. Е, нали това е целта, като го правят дълъг, хората гледат повече. Е, поне нещо прав епизодите. Отколкото да са. Да, е, някои даже правят едно и също в епизодите си. Е. То и аз обичам да купая, но... Тъй, тази пшеница ще остава в честа. О, имам плюс още 26. 39 пшеница, плюс 15 хлябче. Той хляба почти нищо не храни. Очай ви да... О, магата, зомбитата не са ми били пуснати, е. Но съм тъп. Фак, е. О, верно. Но съм тъп, е. Сега тъмънна ще ми огладнява герой. Аз викам, от някой епизода герой не изобщо не ми огладнява. Той сега почнал да ми огладнява. Аз не знаех, че мама гъдна съм тук. Забравял съм. Кой да направя? Бе, то направя, понякога хората забравят. Аз ще си направя броня до вечера да хода да се бие с членовете на клуба. Абе, вече ми трябва броня, бе. Няма как без броня. А? Ми, добре де. Абе, има много айрано. Цяло? Много малко. И една каска ми остава да направя. Ето дом! И... Нещо да не съм забравил? Не. И вече героя ми е супер апгрейднат. Сега ще има бой до край. Айрон меч имаме. И си остараха ми плюс 30. Ши, един стак и 30 ми остава айрон. Е, имаме доста айрон, нали? Почакай. Тук съм изпуснал. О, шет.
тук взимам, ще обера уита. Сори за много големия лак от уит. Просто имам много уит. Аз по уита. Е, почти! Е, кой направа? Понякога лагва. 3.36. Много са, ама... Той е супер претоварен с една камара неща. Зато и лагва понякога. Зато и лагва понякога. Куч... Какво ти написа? Мултикил? Да. Значи при четворен кил се пише мултикил. И аз съм правил такъв. От деве направих по... Видя ли? Пак е мултикил. От четворен на... нагоре вече е мултикил. Тук сме готови. Сега да идем да оставим това в честчето. В красивият ти чест. Сори хора, че не съм бил пуснал зомбитата, обаче съм забравил. Значи до тука... Ех... Мада фака. Чик, знаеш колко кило съм направил? 50. За 260. Е, да, то толкова с апарат, по принцип. Друго... Аз ще се нахрана. Епа, мада фака. Обичам да се храна. То, били те, бе? Какво идеш? Омага, тук съм имал захар от растика. Аз до вечера ще хода на битка. Чули? Мине. Срещу скелети. Но ясно, че срещу зомбита. Знаеш, че зомбитата са ми най-безопасни, отколкото скелетите инде. Не бие толкова много демидж, колкото скелетите или някакви. Скелетите, да, човек, скелета, аз съм и тук превърнат, той има цели с лък. Не, знаеш какво е проблема при скелетите? Примерно, аз съм до лавата. Да, да табутат. Те изведнъж ще скачат. И да табутат. Той има бутат. Това пустотия. В лавата. О, знаеш какво ще направя? Ще да там в мината. О, вънка се стъмва. Пак те убиват ли? О, тук искам да видя в равина дали ще са спауната зомбита. Нищо не виждам. Паяк! Червен паяк! Долу има един паяк. Има спауна! Спауна? Аз не отгледам за спауна. Ами може да има диаманти, в честа? Да. А, искам да... А тук дали ще има зомбите нещо? Но по-добре да си ги намериш честни диаманти. Честни диаманти. Отколкото да... Така, да си бъркам в честата. А! Още един, бе! Еми това е добре, че... Още един. Имаме вече доста... захарна тръстика. Имаме два стака и нещо. Ще вземем да оберем моите госпожици. Аз вече колко вълна имам от тях, човек. Ми, от оранжевата имам 31. Една камара вълна. Та жълтата води с най-много за сега. 12. 11, 12. Ало е различно, бе. Да. Ще оставя някой да пъти. Това. Другия път трябва да заключим вратите вече. Другия епизод. О, почва да се стъмва. След малко започва екшъна, дами и господа, да видите как се бие срещу зомбитата и криперите и... Човек, аз един път го настроих на нормално и ми излезнаха почти всички зомбита. Настроих на хард. Аз нямам достатъчно армор. Аз не ти не си това. Ама махай се.
си оставя до достатъчния камък тук. 45 камък. Вече имаме стак. Доста стакове. Зомби, зомби, зомби. Само не ми идвай в къщата, защото... Мама ти... Паднах долу. Има и някакъв червен паяк долу в равина ми. Ей, гаден паяк. Махай се от равина ми. Чай тук е като се кача на това, ще огледам да има някакви извънземни. Ама га, още нищо не се е спално. Да, бе, нищо не се е спално. Почти. Почти е вечер. Ех, много малко FPS вода тук. Чай да осветя на около. Да не лага толкова. Аз по торчвай се следа къде съм. О, зомби скелет! Ма никой не ме видя. Да нападам ли? Нападам! Нападам едно малумно зомби! Малумно зомби! Ааа, не! Бутнаха ма! Какво ще направя? Аба га! О, апгрейднат скелет! Сега ще умреш! Ама гъби! Пет скелета ма цепат! Ама как? Педарас! Чек, нямам сърца нищо! Оле, тук колко се събраха, ле! О, та в това ще умра! А чак, как умрях така толкова бързо, бе? Трябва да изключа зомбитата. Искам си взема айтемите, де. Ама га, бе, твърнеш честно. Аз си играя на тема, бият, бе. А чак, тук ако не бях 50 скелета спавнати на това място, но... Ееее, бати, лудото беше това. Не очаквах ли си, но? Е, тотално си ма гониха мазните курвари. Чай си събира работите. О, айрон! Много брат скелет! Кои бе? Е, поне убих някой от скелетите. Това е важно. А това не беше честно, че те ми дойдоха над 50 скелета тук. И аз чудах кой откъде ми дойде и ме убиха. Сори за това, хора. О, стрели. Ай, лопата ми се падна! А тя е моята. Лопата ми се падна от зомбито, ще я да кажа. Е, повече няма ги пускам. Базиква, ще ги пускам. Ще ги пускам, ама... Знам, на мен от зомби ми се е падал крафтинг тейп. И на мен. Къде ми е къщата? Аз пак ще ги пусна, ама... Тъп път ще ги пусна на лесно, човек. Бахтите за малко ме убиват. А че, ама наистина, това беше много странно. Навлязаха ми над няколко такова. Само крипъри няма, това е интересно. Това е хубавото, че крипърите за сега няма. Не са дошли, не са импровизирали. Само в моята къща не искам да идват, защото ще ви иска съм голова. Знаеш какво стана на един, бе? Тъмън питаме за крипъри, мова, какво е там, бе? Виж го къде е мъзне, педараз, бе. Сега ще ебам, майка. Само не нагръмнеш, защото ще... Ще те взривя! Назад! Ай, стига бе, майна, назад тръгнах! Явно още не съм... О, клей! О, дето не мога да го взема. Клей има под... Пак. Не очаквах. Само сега да не ме нападнат в гръб. Е, мамка ти подаръка да еба. А това не беше честно, е. Паме унищожиха нещата тя, тъпаци. А че дръпнах се назад и бе! Ми дава човек, ами той крипера, кога му удари, задъж той импровизира! Той се надува! Шо го надуя, аз едно шо му надуя, главата шо му надуя след малко. Пак нямам, мама ти деба, той ми всичките ми уитови ги перца като с педарас. Мразен крипер! Не! Пак ли бе? Скочих върху едно го... А, ето уит. Това не беше никак честно, господин тапанарски крипър, да те го туря. Ами че, как да ида на битка? Как да ида на битка? Аз нямам никакви айтеми почти. Ти умрели скелети от 9 яма убиха. Ма това не беше честно, това миризлив крипър. Не! Чек, ела да видиш, моля. Погледни ги, уния три скелета, един е даже с броня. Един паяк там, още един е паяк там. Майка... И тука има зомби до мен. Кво? Кво му удра, бе? Абе, къде си, мръзна зомби?
Василе, моля те, виж! Виж, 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 виж! Какво? Спът при овцете ми! Fuck you, bitch! Е, сега шо? Не може да се спи? Чудовище наоколо! И какво като имам чудовище наоколо? Сега трябва да хода да ги бия. Добре, готов съм, дами и господа! Я не ми се забибе, дебелак! Я не ми се забибе! Аре, тя налага му! Лега, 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 лега! Аре, мамайна, нямам чудовища! Опала, бела! Не ми стъпвай! Ще прибия! Мангал! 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 Ох, удари ме! Ей, мамка ти! Какъв е тоя смутън? Амага! Ние нагли зомбита там, детеца! Са се набъкали! Ти какво бе? Какво искаш? Няма да ми издеш никой от кравите! О! Мама ти дема, стига ме! Мама ти дема! Крипер! Пълен тел, дами господа! Пълен тел! Бак ти пребана моралата! О, не, точно най-интересният епизод. Погледни кой ме направи да еба тъпия гей. Лягай да спиш, лягай да спиш, педарас. Оле. Оле. Сигурно се изпотих 5000 пъти. Погледни го да еба крипера. Нещастен. Оле, добре, че не ми уби кравите. Оле, оле. Право бях шокнат тук. Ни ми мука има. Мука има. То ми верижен шлем някакъв ми даде. Оле, мамо, какво ще ги направя да е бай криперите тъпи? Само ми разрушават работите. Тъй хора, видяхте каква битка ударих, обаче аз сега не съм готов. Така, фео. Е, да е бъмрялата вода нещастна. Да го тура на водата на майка. Минавай си спокойна вода. Е, тоя крипър, не си на извинаш как дойде, ма плаш. Аре, ме, нямам дърт. Са базика сме. Ето за това дърта е полезен. А понякога дърта е полезен, понякога не полезен. Погледни ги ме, о, боже, дей по умриле крипър. Иди ми е го турал, газам. Изключи ги, бах ти. Какво щях да правя? Да взема тоя дърт, да си запълна дупките от тоя мангал. Еде, бат! Направите ли си 9 кило? Бро. Още един. Е, 505, аз за толкова ли играх? Измамник! Не да ме е трудно! Измамник! Извинявай, дяма. Аз играя до 600 тогава. Базико. Абе, играй там. Добре бе, добре бе. Е, сега за какво ми разрушиха тия мангали или код? Сто! А не, сега, сто пушки ми трябва. Аре бе, човек, спирай го. Я си скъп все пак. То се знае, че си направил поечки лък, бе. Не, направи да си идем. Fuck you. Ама това не се набати неочакваното. Скелетизъм, ма убиха. Еде, ба умреля фейл, аре. Аз съм умирал и друг път, ама чек. Това не беше неочаквано. Те ми дойдоха над 10 скелета зад мене. Пред мене, отстрани, зад мене. А с кой да цепа? Кажи ми кой да цепа, няма просто никакъв шанс. А престанете да мукате, бе, да ебат. Е, поне беше яка битка. Да. Да, бе. А ето аз се оправих, бе. Аз се оправих, ама... Той крипър, ако гръмне пак, щях да го... А е мангалски крипър, бе. Не, не гръмна често. Оле, ми ако беше гръмна вътре, ко щях го направя. Аз го... Той е добре, че гръмна, иначе... Пак щях го. А това е тъпо, защото са го направили да гърмат, бе, гледай, той ми разруши половината къща. Е, готов съм, бе, нищо и няма вече. Окей, къщата ми е чисто нова и тук ще свършим този епизод, защото много се ядосахме с тия готини крипъри, скелети, мангали и така, той но е. Биеше при мен асасинчо. Асасинчо, да. О, направо
направо се чувствам като умрял. Сякаш аз съм събил. И така. Зрители, този клип, хора, аз бях Шойзо Тейкс. И ще се видим в следващия. Бе-бе!